Това Боб ли е, Мишо? Боб, Боб. Боб, Боб. Аз правя клипче. Боб, Боб. Боб, Боб. Ето една баба. Ето още една баба, война баба. Вени. Боб, Боб. Боб, Боб. Боб. И центъра на внимание Мишо. Боб, бабче, Боб. Това може да си накараш компютъра Да. да го гледаме. Може, баба, може. Добре, баба. Дай на баба шушулка, дай Боб. Браво! Ще го вкарам в компютър и ще го гледате през интернет. Боб, Бобчета.